Много видеа днеска станаха, обаче трябваше да пусна това последно видео, за да направя обобщение от сравнението между Porsche Panamera S и Hybrid или хибрида и Lexus GS 450H. Много хора ще кажат, какво ги сравняваш двете коли, къде си отчил с този Lexus да сравняваш? Той всъщност са сравними като мощност. И двете коли са хибридни, и двете коли имат, разполагат с 3,6 литров V6 мотор. Да, не са сравними като интериор, нямам врати обшити с кожа и изобщо интериора изобщо не го сравнявам тук. Колкото и може да е луксозен, нали, с кожа и така нататък, интериора на Поршето е с една класа над. И не съм и се опитвал. Но като комфорт, като управление, като директност на волана, като работа на амортисьорите, като повратливост, маневреност, шумоизолация, бих казал, че са на едно ниво. Но адски много се приличат. Но, къде е разликата? Разликата е, че Lexus е активен хибрид. Не е плагин хибрид, не се зарежда чрез контакт и оттам усетих недостига на мощност. Но дори при деактивиран режим на батерията, т.е. на Power Mode или на режим на мощност, в който автомобилът ти отдава цялата възможна мощност от батерията и от бензиновия агрегат, пак Поршето се усеща по-тромаво. Сега прочета характеристиките на Поршето. Всъщност V6 мотор, 333 коня, сумарна мощност около 400 коня, т.е. приблизително като на Lexus. Не видях теглото на Поршето колко е, но предвид оборудването и доста по-обширното оборудване, включително и за пасажирите отзад, предполагам, че е по-тежко. Не предполагам, сигурен съм, че е по-тежко от Lexus, предвид и факта, че 4x4, а Lexus е само назадно, съм на 100% сигурен, че е по-тежък от Lexus. И оттам и разликата в динамиката, въпреки че по книжка му дават ускорението му е същото като на Lexus, 5,2 секунди до 100, но някак си не е пъргаво. Не се усеща да е пъргаво, така като го настъпиш, нали, да реагира веднага. Но като цяло ми хареса, страшно много ми хареса, и това, което ми хареса повече от на Lexus е факта, че чувам двигателя. Дори приятелката ми, нали, която не разбира много от автомобили, и тя се съгласи, че дори да не е пъргаво, просто самия факт, че го усещаш по задните си части и по гърба, и това усеща се като велосмак, като американски велосмак, а всъщност е V6-так. И това е V6-так, същата кубатура, същата архитектура на двигателя, но не можеш да разбереш, че караш бензинов мотор. Едва когато наистина го настъпиш здраво, тогава се дочуват някакви нотки от мотора вътре в купето. И така, както казах, интериора е с класа, може би класа и половина над този на Lexus, макар че в интерес на истината в Поршето се дочуваха някакви шумове, прескърцващи от кожата, от седалките, от задните конзоли, докато при моята всякакви видове шумове липсват. Предполагам, че самото напасване, нали, на елементите едно с друго, там не са го направили както при Lexus, нали, да добавят някакви като лепки такива, които да обират вибрациите и скърцанията. И оттам може би, но пък и възрастта, ако предположим колата беше 2014 година, нашата е
почти 2010, т.е. ставаме с 4 години по-нова. Не обърнах внимание на километрите, но съдейки поддръжките на колата беше доста запазена, т.е. не беше на много километри и така. Но адски много ми хареса. Челюстите отпред имаше огромни дискови спирачки, точно като при моята. Челюстите ми харесаха, нали, на предните спирачки бяха боядисани в едно електриково жълто-зелено, явно за да подскажат, че караш, нали, че карате хибридна кола. Другия минус, който е, че това е плъг-ин хайбрид, плъг-ин хибрид. Това значи, за да разчиташ на пълната мощност, капацитет на този автомобил, ти трябва постоянно да го зареждаш. Докато при мен мощността, която осигурява тая батерия, хибридната, е достъпна по всяко едно време. И аз карах преди време едно BMW 3 серия 330E. И то беше същото. Има си плюсовите, има си минусите, но аз по принцип за мен това е минус. Значи, ако ще караш хибрид, той трябва да е или активен хибрид, нали, като този, който аз карам, т.е. той да се зарежда, когато дойде време да се зарежда, както в момента. Просто се паднали под 3 чертички, включва се бензиновия мотор, зарежда се, после се изключва бензиновия мотор, докато при активния хибрид постоянно трябва да вадиш кабели, щепсели и там пробега не е някакъв сериозен, говорим за 20-30 км пробег, постоянно е това включване и изключване. Неприятно е, неудобно, за мен е дискомфорт. Значи, ако ще разчиташ, ако ще искаш да минаваш определено количество километри на ток, за мен аз препоръчвам наистина да минеш на изцяло електрически автомобил. А ако искаш, нали, хем бензинов мотор и хем електрически, т.е. да бъдеш подпомогнат от хибридна обстановка, на 100% залагайте на активните хибриди, защото плъг-ин хайбрида е чисто политическо решение. Там е взето политическото решение, нали, да сведат данъците на автомобила, да го вкарат в една еконорма, като усложнят устройството на автомобила с допълнителни кабели, зареждане и така нататък и така нататък. За да може, нали, да даде на автомобила някакво автономно придвижване, което е супер лимитирано. 9,5 кВт за този автомобил е не повече от оптимистично 20-25 км пробег, което изобщо не е достатъчно. Но така е, в общи линии разкошен автомобил. Просто отминало му е времето. Наистина му е отминало времето. Като концепция е страхотен, но това нещо да си го вземеш, да си го поддържаш, да си го изкараш, примерно, ако е нещо 4.6, 4.8 атмосферка, без тая батерия, и е така да му се радваш на интериора, на управлението, на ускорението, на звука, на велосмака и така нататък. Но за мен е безсмислен автомобил, за съжаление. Въпреки че е изпипан страхотно. И така, толкова беше с видеята и коментарите за днес. Пишете, коментирайте, разглеждайте. Желая ви забавен уикенд. Чао!